Погледнете всички тези снимки. Яхти, екзотични дестинации, шампанско, скъпи коли. Изглежда като живот мечта, нали? Това, приятели, е животът на успелите в социалните мрежи. Сигурен съм, че всеки от вас познава поне един такъв милионер в лентата си с новини. Някои хора нямат димо газо, ама парадират с пари. Но какво се случва, когато екранът на телефона изгасне? Каква е реалността зад филтъра? Защо истината често е по-различна? Понякога този богат човек го виждаме да чака градския транспорт на спирката, да брои стотинките или да се чуди как да свърже двата края до заплата. Днес ще си говорим точно за тази илюзия, за богатството и защо истинската сила не е в лъскавата опаковка, а в съдържанието. Това видео е за всички, които се сравняват с тези фалшиви образи и започват да се съмняват в собствения си път. Нека си го кажем направо. Голяма част от този луксозен живот е на кредит. Лъскавата кола е на лизинг, която изяжда половината заплата. Почивката в Дубай е платена с бърз кредит. Марковите дрехи се оказват фалшиви и купени от Турция. Хората живеят живот, който не могат да си позволят. Само и само да получат няколко лайка и моментна доза външно одобрение. Те си мислят, че като изглеждат богати, ще станат богати. Но реалността е друга. Истинските богати хора рядко парадират. Те са тихи, инвестират мъдро и живеят под възможностите си, за да трупат реално състояние. Тези, които крещят, вижте ме колко съм богат, всъщност крещят за помощ, за внимание, за да запълнат вътрешната си празнота. Защо хората го правят? Защо избират да са бедни с пари на заем, вместо да са скромни, но финансово стабилни? Първо, социалните мрежи създават огромно напрежение. Всеки иска да покаже албум с най-големите си хитове, а не скучното ежедневие. Второ, липса на самочувствие. Външните атрибути се превръщат в мярка на човешката стойност. Трето, объркани ценности. Хората забравят, че най-ценните неща в живота не струват пари. Здраве, семейство, приятели, спокойствие. Когато видите някой да се хвали с пачки, които вероятно са целият месечен бюджет преди плащане на сметките, не му завиждайте. По-скоро го съжалявайте, защото той е в капана на консуматорското мислене, което го държи вечно беден. Сега е момента да се надъхаме в правилната посока. Това видео не е да ви критикува, а да ви отвори очите за истинското богатство. Истинското богатство не е в това колко изглеждаш, че имаш, а колко реално имаш и колко си спокоен. Богатството е финансова сигурност. Възможността да си купите време, да не се притеснявате за утрешния ден, да осигурите семейството си, без да се налага да го показвате на целия свят. Вие, които работите здраво, пестите и не трупате излишни кредити, вие сте в правилния път. Вие сте истински силни хора. Не се подценявайте, не се поддавайте на този ефтин театър във Фейсбук. Вашата тиха стабилност струва повече от всички техни фалшиви снимки. Спрете да се сравнявате с илюзии. Започнете да градите реалност. Живейте според възможностите си. Не според алгоритъма на Инстаграм. Бъдете автентични и споделяйте трудните моменти, защото това вдъхновява повече от всяка перфектна снимка. Следващия път, когато видите някой богаташ онлайн, който после чака рейса до вас, просто се усмихнете. Вие знаете истина. Истината е, че по-добре да си богат в сърцето и ума си, отколкото да имаш само пари на кредит. Благодаря ви, че гледахте. Абонирайте се за канала, ако искате да говорим за реални неща, а не за фалшиви фасади. До скоро! Veso, streso, let it roll. Feel the fire in your soul.